Е, то е като на Кубо, на който им звъни и казвам, GMX има рожден ден, моля да го доведа в Кубо. Слушай да ти кажа за Кубо. Да, кажи. Аз помня, ти ми звъниш и ми кажеш, тото GMX има рожден ден, в Кубо сме скаче. И ние се дигаме случай, отиваме в Кубо, което сега е някаква карушки нещо. Отиваме в Кубо на рожден ден на GMX. Влизаме ние. Ти така, аре, тото, така е това GMX. Ние се запознаете. Ай-яй, той! Рамай! Сядаме ние на сапарето, точно до вас, нали, сапарето, те са залепени, до DMX. И седиме, аз и Лъчо, се обръщаш и е това, е DMX. Да, но точно. И ние сме такива... И сега си виждаме вече какво става, нали, виждаме Алекс Пи, той е такъв, братле, няма къде седна, викам, сядай при нас, седна Алекс Пи, дойде Бобо, викам, Бобо, ела тука. Аз съм забрал всички рапъри, за да му направим фън на човека, защото няма какво да го правя, разбираш? Ти представя си, ти някакво правиш DMX, той има рожден ден. Влиза Бобо, викам, Бобо, идвай тука, викам, че си същия цвят, викам, той ще ни приеме. Да, ти кажеш, викам, сядай тука, той са жена, си викам, сядай тука, викам, и така ще бъдем дружки с DMX. Седна Бобо, някакви запалки въртехме, някакви тъпоти, по едно време викаме на Алекс Пи. Абе, Алекс. Алекс вика, кажи тото. Викам, аре да биеме DMX на рождения му ден. Знаеш ли тази история? Не. И ние започваме да се оглеждаме, слушай така. Тапанари, селен. Почваме да си мислиме сега как да реминеме през твоята охрана, през неговата охрана и да ударим един шамар на DMX. Селен дори. Вие сте по-нити. И Алекс Пи така само гледа. Аз съм по-як, ще мина да бутна уния двамата. Тъй ще ме натупат. Ама вика, един от вас трябва само да подскочи. Бам, един шамар! И викам, и какво е той? Какво е? Обикаляме, викам, медиите в цяла Европа. Еми, разбира се. Разбираш, само един шамар, вика, по-ше ни бият, голяма работа, а някой да вкара шамар на DMX. Почнахме да го мислим, да го такова и викаме на Бобо, Бобо, чуваш, викам, и ще играеш, и той е такъв, аре, стига тъпоти, бе. Разбираш, и Бобо уби целия вайп, и викам, Бобо, типа, как можа, бе, братле, викам, ти се уреди, ти викам, направи песен сред мен, са тук, нас кучета ни яли другите. И тогава страшните панари искахме да ударим шамар на DMX. Не, не, с тези артисти, а някакъв човек. Верно ли DMX е дошъл на летището в България с две различни чифта обувки? Да. Дошъл е с две различни обувки. Ама ти не знаеш моята стара с DMX. Аз оттам развих пред диабет. Такова. Да, наистина. Аз ходих постоянно в токуда и си мислиха, че имам паника така. Се оказа, че на мен а рязко... А ти имаш DMX? Не, аз имам DMX, от който рязко ми пада кръвната захар и ми се дига инсулина и правя такъв диабетичен шок. Защо? Какво толкова добро? Ами от стреса, който прежах, ни първо отложихме 4 концерта. Не бе. 4 концерта. Значи идва, не идва, идва, не идва. След което вече ние сме агента, който си е платил на 100% напред. И след нас са Косово, Албания и така нататък държавите. Разбрах случая с Косово после. Така. Как са го взели? И накрая агента казва, виж по Мария, няма да дойдем. А викам, как няма да дойдете? Няма да дойде DMX. Да. И вика на нас, сега вика една, вика, той има 11 жени, от които има там 13 деца. Да. И вика деветата Оливия Долсън, аз никога няма да я забравим името на тая. Деветата. Да. Роналдо, номер 9. Тя вика работи в чао сапорта и му е направила бам, че ако ни даде 17 000 долара, за да го пусне за един месец, защото няма да си плаща издръжки. Това ли беше случая? Да. И аз викам, ша, вие нямате... Ша е него ме, там дясната. Викам, искам да кажеш, че DMX няма 17 000 долара. Той като човек, аз съм приятеля му. Той вика си, вика, разпокъсали съм от цялото авторско право. Една компания му взела правата за друго, няма никакви пари. Вика, аз го отглеждам, той вика едно голямо бебе и съм си дала всички пари. Всъщност, промоутерите след тебе не искат да повярват като тебе да дадат и тяхните 50%. Айде, и аз викам, добре, ако ви намеря 17 000 долара, ждете ли да. И почва Мария. На всички. Дай 2 000 долара, взем, дай 5 000 долара, взем, събираме ги ние от приятели. От приятели, от спонсори, защото нямаме такива, които ни плащат след събитието, защото за тях е важно да вие чертиста е дошъл. Както да е, събираме тези 17 000 долара и почваме. Аз, мъжа ми, Чочо, Тони, Алекс, нали, всеки отива да вкарва по 2 по 3 на нейния чичо. И се обадихме на определено Western Union, кой да ни дигне лимита, защото ти нали знаеш. И вече на последните 2000 долара не може. А ние ги пращаме някъде на майна среда Тексас. Извъня на тая мамашка. Ама тя е една огромна черна. Аз направо не знам как се справя с тази жена. И аз си викам... Ex don't give it to you! Ex don't give it to и казвам, Оливия, много те моля, нали? Не мога да си разбере на английски, там съм си го написала, превеждат ми разни такова. И тя вика, добре бе, какво му харесва жика на тоя крекаджия? Какво ще го правиш тая България, нали? И аз си обяснявам, нали, моите истории, какво ми се е случило, как, нали, кариерата ми, хората и такова. Тя вика, пускам го. Само вика, що ти вярвам. Аз се ги показвам, вика, ето ги. Кажи, бе. Вика, пускам го, вика, само що ти вярвам. Обаче, ако ме врътнете, вика, и на тебе ще ти направя проблем. Викам, добре, аз имам 3 деца, имам внучета, всичко е наред, нали? Да. Така.
Нямах още внуци, но викам, скоро ще имам. Да. И дойде нашия и наистина беше безумно изглеждаш. Беше бърдясал, беше с две различни обувки. С една шуба накърпена. Беше, даже ние имаме снимка, аз малко после да я пуснеш и беше си взел някаква шапка и си беше дори с етикета й. След което взе на VTI едно моторче, с което VTI пазят и направи три обиколки на летището, падна. И защото той беше тотален дизастър, нали? Стига. И след което ме видя, почна да се кръсти и взе да ме псува. Ти как не те е срам? Как ще ми дадеш пари? Ти не ме познаваш, аз съм пълен глупак. Каква е тая наивност? Тебе, който е учен от таки... И аз вече някаква викам... Той е брутален и така ми се накара, нали, всъщност ми каза, че имал баба, която го е отгледал, той е живял при няколко втори бащи, нали, майката, които е водила после в интернат и те го били много тежко детство. И баба му е казала, че някой ден с жена с белек ще имат приключения. Той сега решил, че аз съм тази жена с белек. Той е много такъв вярващ. Влиза на стан... Да, влиза, настаняваме го всичко точно и само каза Ша и неговия другия Монтана, който му е братовчет му всъщност, който ми подари якито на тяхния лейбъл. Да. И вика, обади се на косоварите с 5000 долара отгоре. Няма да ходим в Косово, докато не си донесат парите. Така. Ето от тук натам знам. И тези си донесоха парите. Как? И той ми върна... Как си ги донесли? С кеш. И той ми върна 17 000 долара с 3 000 отгоре лихва за услугата. Викам, аз не мога... Не, вика. Това е вика, защото вика, ти единствен човек, който повярва в мене. И им взе 3 000 долара лихва. Понеже съм много отворени на косоварите. Да. И като каза, моя менеджер е Мария, ние започнахме всички промоутери, ние да се занимаваме. Беше безумно човек. А звъни ли ми откачил от скука? Моля те, дай ми някой рапър, така да си записваме нещо да правим. И аз кой звъня... Ти е Да, и аз звъня на всички, които познавам. Аз помня, че ти тогава се обади на Спенс. На Спенс се обади. И му каза, ти ставаш личното куче. Абсолютно. Значи Спенс, ди как се грижише за него. Да. Ама с Дипа се заиграха с едни други глупости, са никаки. И се понабиха малко в хотела. Това ще кажа. Те имаха друг случай там. И след всички... Имаш ли нож? Да, и след всички... Имаш ли нож? След всички екстра, които... Имам нож, а ти нож имаш ли? Да. Не, той накрая каза, искам ган. Да. Искам... Ама викам, ние тук не можем да ти уредим. Да. Леле, това ще в хотел? Да. Всички райдери му изпълнихме, обаче съм пистолета не се разбрахме. Защото само това ми липваше. Дифлоу и DMX за събият. Да. Бронкс са джибат. Много хареса, между другото, Скилър. И щяха да направят парче. А хареса ли една жена? Няколко. Искаш ли фиит с една жена? Не. Сигурно ли си? Колко си сигурно? Много. А една друга жена, една жена... Фиит искаше с една жена, екзибит. Не един. А, екзибит? Да. С кой искаш? С Мария Лиева. Да, не съм той ангелски глас. Нищо, нещо се провали по трасето, не знам. Трябва да питаме нея. И то беше на фестивал в Ловеч. Като казахме, да, тогава ги замеряха абсурд с бира. Как можаха? Не, безумни. Аз затова мразя безплатните фестивали. Защото наистина те не заслужават артистите това нещо. Това го има между другото в нета как замерят абсурд с бира в Ловеч. Ицо спира песента и вика, фърли си биричката по абсурд, ти е мир на главицата. Мама ти Deus. Но праве. Да, така. Така е, луда работа, с екзивит. Грозно е много това. DMX къв концерт. Но знаеш ли какви спомени? Да, наистина концерта беше. Той много се раздаде, наистина беше уникален. И тогава няма забравя Мир от ивент тим, дойде ми стисна ръката и каза, ние те мислихме за чисто луда, но наистина ви благодарим ти, защото те ивент тим и те изкараха много тежко. Ти знаеш какво е да те хейтят хора, върни билетите ни, четири пъти отлагаме, презавери билет, върни билет. И защо беше някакво тотално безумие. Кой ти е любим от тия диваци? Абе, знаеш какво? Върлува един мит, не знам дали е верно, че Килата бил купил Линкълна на Сиско. Не на Сиско. Нали? Не. Защото как ще купи него е Линкълн? Той нали иде с самолет. Не. Те тогава бяха Сиско, Криско и Расиско. Да, не. Не, но Килата с неговия Линкълн караше Розето. Розето не искаше... Аз доколкото знам, Розето като дошъл в България е казал, искам да ма карате с Линкълн. Точно така. А пък аз съдействах на Килата да си го купи през мой човек. Смисля, аз съм деца вика, нали, човека с сделката. Какво взимай са... И стана така, че ние бяхме уредили един поднаем, който трябваше да ползва той Сиара. Обаче Сиара тогава не иска никой да й пуши в колата, а Розето от 5 сутринта пуши. Само да ти кажа, че момчетата на VIP Security просто обаиха, казаха, карайте си го вие, защото той от 4-5 сутринта, като почна с трева, ти нали знаеш като си шофьор и не ти е окей. Верно ли е пътувал в буса с багажа, за да пуши трева? Да. Рикос в буса с багажа. И после си го взе Килата и си го гледаше и те си бяха страшна партия. Той даже взе, всъщност Килата си ходеше с това знаме, нали, българското. Да. И Розето си го взе и си го. И оттам стана идеята за песента. Бро. Но и там историята е много сладка. Каква е историята? Не, няма значение. Готина е много.
Там това е историята. Готина. Нека историята там това е. Аре, добре, окей. Не, готина е, килата си плати наистина на много добра цена и мисля, че цената, която той си плати за България е голяма, но да имаш фьючеринг е страхотна. Да, фьючеринг кросъгът. И между другото много хора го оплюха за това нещо, само да ви кажа, че Розето си избра тая песен. Ние той си влезна да си направи кавър. Ние си заложихме на съвсем друга песен, но той си хареса точно това парче. Я сега те питам за DMX. Аз бях вътре в дискотеката. Какво стана? В Кубо ли? В Кубо. Да. Стори ми се, че дойде Шамара, който има песен с DMX, и не го пуснаха в Кубо. Не, той, не само, че не го пуснаха, значи, когато точно в този период Шамара много ме хейти, когато стана за въпрос, че отлагаме концерта. И той, нали, каза, мания там, мошеница, те ви лъжат, DMX, само аз мога дъра-дъра някакви такива. Всъщност се оказва, че парчето Рик Рос даже не го познава. Той снимал на DMX. Той не го познава. Снимал е на Greenbox с това парче. Снимал го е за някакви къси кинти. Той даже мисля, че тогава е бил пак по затворите или в ареста, няма значение. Може би аз не трябваше да му споделям тази история, той каза, не искам да се видя с този човек. Това беше. Смисъл такъв, не е бил, че знам, нещо е изгонен и така. Аз доколкото знам, той не беше гледал песента. Не? Ние тук му е пуснахме. Той не знаеше, че има песен с Мишо Шамара. И Спенс му отвори на това, защото го е разказвал на Спенс. Точно така. Да? И Спенс пуска песента на DMX. Ей, ски, каква хубава песен има с Мишо Шамара. Who the fuck? Да. Big Sha? What the fuck's that, dog? Точно така, ти го имитираш много добре. Е, страшно, ние сме близки приятели. Въпреки че пък за това време, пък това парче беше голяма революция. Така ли? Той си говорим, ми да. Просто това DMX тогава си беше в света. Помниш, като дойде Snoop Dogg в България? На концерта тук в България с българския флаг, с тениската на Бербатов и отива Шамар да записва песен с него. Три месеца по-късно. И му казвам от България. И Snoop Dogg такъв. Ууу, България. Where's that? Къде е това? И той такъв. Къде бе, брат? Ти при 3 месеца беше в България, имаше концерт в България. Цялото парче е благодарение на Лилана, тя е платила, тя е продуцирала, всичко се случва благодарение на нея. За Snoop Dogg. Им вика, носеше тениска на Бербатов, българския флаг и той така... И той си спомня. О, и как си изкарах? Хубаво ли беше там? Не той нямаше никаква представа, че е бил в България. Човек, не ми каза. На този концерт. Представя си Snoop Dogg заговори. Това е история на Мишо Шамара, аз само съм гледал, че ми разказва. Как мога да не знаеш къде си бил, бе? Е, да, но като снимали пък клипа в Америка, такива кекчета са яли нашите, че не са могли да ги съберат те, заради това малко в колата всичките са и така. Аз мога да ти разкажа, и аз мога да ти изкарам историята на спонсора. И добре, в случая, тогава DMX каза, аз не искам Мишо да идва. Не, не го казва той. Стана от охраните. Просто... Неговите или на клуба, искаш да кажеш? От охраните на клуба и от момчетата, които си път. Той няма охрани DMX, той си имаше момчета, както ти си имаш твоето момчета и си ходят навсякъде. Да. Това си е твоята банда, твоя лейбъл. Да. И те си такива. И просто когато въпросния ден са били с Спенс, той му разказва за тези неща и нали, съответно нали, за хейта, който нали, имал към концерта и може би оттам е дошло всичко. Добре, но не е било някакво нарочно и така нататък. Не беше ли някак бездушно, защото това DMX, каквото и да иска да такова, нали, след там, може да не го запознаваме, но беше с малкия, доколкото знам, беше с Лилша. Не си спомням наистина. Така знам. Не знам, не мога ти кажа, беше за теб. В интерес наистина да те артисти са големи чешки. Колкото и да искаш да им въздействаш, не можеш. Аз, например, с MOP имах много голям проблем, защото един човек си позволи, който ни беше спонсор, да му, нали, да му каже, се нося покапал и така му направи на носа. И то... Това? Да, вокалиста като се разсърди, каза, няма да пея, не иска да излезе. Ти знаеш какво чу и те не излязоха. Беше голямата. Ни казаха, на Кубо не ни интересува вашите клиенти, пък клиента им е един бизнесмен, който не е случайен. Просто заради тая реакция. Много са особени този тип артисти. Някои от тях са много широко скроени, други са толкова обичиви, агресивни, че между другото момчета имам оферта. Чакай малко. Ние сме на гости в предаване и си говорим други неща са. Аз имам оферта. Давай, стреляй. Той е готов и иска да живее в България. Иска кой дом, той е? DMX, иска къща. Имам, продавам един апартамент. Иска къща със студио. Не, обаче трябва някой да го дундурка. Иначе идва веднага. Друса ли? Не знам вече. По принцип, елегантно. Гледах го. гледах го, че е напълнял. Значи би трябвало да. Което, вече да си което казва нещо, да. Но е много истински, искам да ти кажа, уникален. Абе, гледах го на гости при Слави. Показваше му кучетата си. На гърба си. Да, човека си донеска. Ай, при Слави ни направи номер. Направи кой? Енергичен шок. При Слави също, нали аз го заведох при Слави. Да, точно така. Един ден ми звъни телефона, преди мен Слави ми беше сърдит. Бате Славчо, тук да доведеш DMX. Беше много сладък, нали? Така да. Доведохме го. Имаше един папагал шоуто, ако си спомняте тогава. Е, нашия направи като астматичен, алергичен пристъп от папагала, като каза да се задаша, да плюи, викаме, сега тук умря вече, не си, че го докарахме. Не, аз ти казвам, стал човек, откачих. Да. Той е ходещо приключението. Да, абсолютно. И водихме на лекар, всичко точно.
Да, искам. Каза, че е готов. Ние имаме договор, абсолютно. Много хора харесват. Мога го продуцирам. Верно? Ми го викнем при Тото тогава. Готов е на всичко, на фьючеринг. Докато Оливия го пуска, давайте, още две деца има след случката. Колко пари иска за фьючеринг? Колко пари струва ти неща? И ще пиша, ще ти отворя имейла, ще ти кажа. Ще ми струва ли окей? Да. За твой потенциал и за рекламодателите, които имаш, дори ще ефтино. Аз няма да му искам пари. Да. В смисъл, ми даде 10 000, ще пеем. Не, ми ще намерим спонсори и той ще го спонсорира. Той има ли YouTube канал? Колко абонати има? Ох, не знам. Дайте да видим, не знам. Не знам. Не, шегувам се, че сега днешно време за така рападжиите. А ти кой си? Яве, колко последователи имаш? А, супер, добре, да направим песен заедно. Знаеш, заслужава си с такива легенди да се докоснеш до тях, защото наистина виждаш, между другото, аз толкова земни артисти, като тея големите, не съм виждала. Значи в България се вземат много по-насериозно. Аз искам да направя DMX и Анелия. Между другото,